Значи, балканското е най-яката бира. Питай пешкото, питай който искаш. Ма ние в момента сме на Фюрстенбрай и на Амброзиум. Чай да ти наредя тук амбалажа. Едно, две, три, четири, пет. Виж, гледай коста. Опа, те не се виждат. Абе, пет са бирите. Тук има още. Още една. Още една. Още пет. Тук има още. Още една. И още една. Значи, брой ги както искаш, 7 са. Тъй, че споко. Работата е точна. 7 бири. За сега. Има и още. Спокоен. Ще се доживее до утре. Няма как. Така е. Здравей. Коста. Коста, Роска, знам те, че си ти брат. Няма кой друг да ми пише за балканското. Много си готин, трудно и венцето. Само внимай с венцето, човек. Внимай, защото да не те преби. Не искам да си създаваш проблеми, защото и аз не мога да отървя, разбираш. Виж как ми стърчи едното ухо, брат. Че знаеш, що е те? Защото като бях малък спах и те си го подгъх, не знам що. Ма, много яко, едното ти ухо стърчи повече от другото, бах тяхното нещо. Аре.